Искаме да започнем нашия спортен празник. Нека е тук да се наредиме всички в колона един до друг, в редица, извинявайте, за да обявиме нашите отбори. Имаме 4 отбора. Сега ще ви ги кажем. Започваме с жълтите светкавици. Тихомир, ти ще ела да се вземеш една лентичка. Дария. Дарче. Къде е Дария? Няма. Тя също дойде. Мартин, ела да си вземеш една жълта лентичка. Адриан. Ето го Ади. Ето Ади. Светло и ти си жълт. Честиш. Сега ще продължим с зелените нинджи. Мариан. Маринела. Да, нека всеки отбор да застане на един конус. Зелените да са първи на единия конус, след това са сините, жълтите и червените. Търкаляме между конусите топката, възможно най-бързо. Преминаваме зад костенурката. Хващаме топката в ръце и бягайки. Я даваме на следващия. Даваме на следващия играч от нашия отбор. Сега,
ще опитаме да направим координация с двата крака, с единия крак. После ще преминем и ще се върнем. Но, тъй като имаме малко по-високи участници, двама на брой. Все пак не те минава. Вие няма да минавате. Вие двамата няма да минавате отдолу. Що не можем ли? Ще ни вярвам. Ще се пробваме. Добре. Ай, ще пробваме. Сега искам да пробвам. Добре. А ще го приема. Сега, обаче, гледайте внимателно. Да, ще минете. Сега, минете една крачка назад. Минете една крачка назад всички. Една крачка назад. За да може да видите как ще играем, ще направим играта. Госпожица Станислава ще ви покаже. Ще ви покаже как трябва да преминем през координационната стълба. Сега, гледайте внимателно как ще премине госпожица Станислава, за да стане ясно как ще направим играта. Заповядайте. Така, първо подскачаме с два крака на стълбата. После минаваме с единия, с другия. Обаче тук стълбата е изчупена. Затова трябва да прескочим и с два крака на следващото стъпало. Единия, другия, двата. От тук минаваме по тунел и под тунела, но аз съм малко пораснала и не мога. Излизаме от тунела, тръгваме. Гледаме тук. Сега преминаваме през конусите, преминаваме през тунела, Минаваме под тунела. под тунела пак през конуса. Слушаме внимателно. Идваме на масата, изгубяваме два броя. Кравички в един цвят. Изгубяваме два броя кравички. Една, две Изгубяваме два броя кравички, оставяме ги на масата и се връщаме. и се връщаме. Но много важно е кравичките да са в един и същ цвят. Готови ли сме? Готови ли сме? Какво ще направим? 3, 2, 1. Преминаваме към последната игра. Ритаме. Ще направим жива верига стоп.
Целта на играта е последния да стане първи. По какъв начин? Сега ще демонстрираме. Подаваме топката, малките топки ги подаваме над главите. Над главите, подаваме. Когато стигне до последния, минава отпред и продължаваме по същия начин. Докато не се изредиме всички. Когато преминеме всички, сме приключени. Последния минава и става първи. Готови ли сме? Готови ли сме? Победителите в нашето състезание. И ще им дадем на децата награди. Супер! Тук искам, дайте всички по една ръчичка. Дайте тук по една ръчичка. Давай да сложим по една. Давай, за всички има место. Валерка, айде, Валерка. Боре. Много тежи. Готови ли сме? Всички ли сме тук? Да. Айде. 1, 2, 3. Има един плик. Чакайте да видим какъв е този плик. С отбора, който печели. Ама кой е той? Ама кой е печелившия? Не, след рекламите. След рекламите обаче ще кажа следното. Всички отбори спечелихме, защото спорта обединява, спорта ни прави единни и затова сме тук. Да станем един отбор и да направим нещо хубаво. Затова този празник е за вас. Дай, слагай. 1, 2, 3. Искам да благодаря на всички деца, на всички участници, на всички колеги, които ни помогнаха. И ние подаваме ръка. Ние сме регионален център Пловдив, който прави много хубави неща за всяко едно детенце. И ще кажа, подкрепяйте ни. Подкрепяйте ни в нашия подкаст. Подкрепяме. Дайте едно палче и до нови срещи!